ужас. Ами, идвам от стая номер 4. Да. Казаха ми тук да дойда. Съвестно съм си попълнил... Кой ви каза тук да дойде? Кой? Вашата колежка. Ми казаха ми така да дойда тук при вас. Както ви казах, много съвестно съм си попълнил данъчната декларация. Обаче имал някакъв проблем, някаква грешка. Да ми кажете какъв е проблема. Ето го проблема. Да? Ще ви избуде очите. Имате да връщате 1 стотинка. Моля? По-точно 1 стотинка и 0,015 там хилядни от стотинката. Ние ги закръгляме във ваша полза. Виждате ли, системата ви прави услуга, а вие я мамите. Добре. Ужасни хора. Ето ви 1 стотинка. Не става така. Не става така. Не. Минавате при колежката от 13-та стая, попълвате образец номер 1, отивате с него в НОИ и там в стая 33. И всичко това само заради 1 стотинка, така? Ето ви 10 лева. Да не ми губите времето повече. Какво правите? Моля ви! Какво правите? Вие да не си мислите, че искате да подкупите системата, така ли? Не, просто искам да си реша този абсурден проблем. Първо минете при колежката от 7-ма стая за бланка, после с клиентски номер отивате в НОИ, после в ТЕЛК да докажете, че нямате инвалидност. Моля ви се. После в НАП, 8-ма стая, после пак в НОИ, след това минавате да се оплачете през BTV на Антохи Кимян и се връщате и при мен. Ама защо, бе? Защо да правиш това? Защото съм зла. Майко. Да. И ми е кеф така да се подигравам с вас. Шикувам се, бе, просто ето. Системата казва така. И ще ме разкарвате нагоре-надолу по етажите като маймуна, само заради 1 стотинка, така ли? 1, 2, 10 правилата важат за всички. Няма как много. Добре. Съгласен съм, но не запомних точно къде трябва да отида, какво трябва да направите са много неща. Пишете, бе, пишете. От втория етаж, 345-та стая, взимате бланка номер 48. Чакайте малко, моля ви се. Преди малко казахте съвсем различни неща. Не! Първо отивате в НОИ, после в данъчното по местоживение, после в ТЕЛК, после в НОИ, после в психодиспансера. И накрая пак къде? В НОИ! Майко! НОИ няма, майко, няма. Психодиспансера ли? Това не ми трябва. Ще ми потребва? Не, вижте какво, госпожо или госпожица или какво става. Вижте какво. Вижте какво. Ще подам оплакване срещу вас, да знаете. За да подадете оплакване срещу мен, отивате в стая номер 3, взимате бланка, минавате през НОИ, ТЕЛК и... Да. Вижте какво, приемете ми данъчна декларация. Ти го съм гледала. Приемете ми данъчна декларация. Да. Иначе ще вземе едно въже и ще се обеся и тук отпред на това дърво, да знаете. Вижте сега, трябва да попълните точно тук този формуляр. Вижте го този формуляр. За здрав клон. Да. Знаете ли колко са такива като вас? Тръгне да се беси на някой тънък клон, после си пада, чупи си краката и после НОИ, ТЕЛК, и накрая пак идват при мен да ми създават работа. Еката системата. Човек даже не може да се обеси спокойно в тази държава. Не може, няма. Да знаете, че емигрирам. Чудесно. Но за да емигрирате, първо си платете 1 стотинка данък. Така че сега отивате къде? НОИ! Не бягайте! Не можеш да избягаш от системата! Потирко!